Вратарят на Слава и националния отбор Светослав Вуцов е избрал своя пост въпреки съветите и несъгласието на баща си Велислав Вуцов. Ти къде вратар, те ги бият само по главата, те са малумници, те са тапанари. Какво ще правиш? Да. Те само ги удрят по главата, постоянно ще лежиш в болницата, къде се хвърляш, се щупиш целя. Викам, нищо, ти оставим аз да се хвърлям, ти си гледай твоето здраве и накрая ще видим кой ще прави, кой не. Баща ти идва ли е на детските ти мачове или нещо? Не, не, идвал за... Дойде един матч в Левски, който аз не пазих. Последния матч, преди да си тръгна от Левски. Но не е бил от тези родители, които да гледат всяка тренировка на Герена, всеки матч, да се карат с треньора ти? Не, даже баща ми един път не ме вози на тренировка. Той казваше, че сам е ходил на времето с рейса и всичко и ми показа един път с кой рейс до къде, как да мина. И оттам ме оставаше от малък, от 11-12 годишен да си ходя с рейса до Герена.